лесно може да бъде сканирането с FJD Triumph P1? Останете до края на видеото, за да разберете. Щом започнем мобилното сканиране, можем да се възползваме от функционалността за избор на характерни особености, които в последствие да използваме за георефериране на заснемането. На мобилното устройство в реално време може да проследим дали сме уловили цялата информация, от която имаме нужда. С GNSS приемник SatLab SL900 с включен сензор за наклон, заснехме същите характерни особености от предходната стъпка, за да приведем модела в желана от нас координатна система. С софтуер FJD Trion Model обработваме данните и ги отцветяваме. Полезният обхват на инструмента е до около 40 метра и е страхотно решение при съчетание с данни, събрани от безпилотни летателни апарати за недостъпни зони или покриви. Относителната точност на инструмента е в порядъка от 1 до 2 см и може да се анализира посредством профили в вертикално или хоризонтално направление. Нивото на шум в облака от точки е минимален и е близък до нивото на шум при стационарните лазерни скенери. При наличие на контролни точки или точки от опорната мрежа, можем да направим анализ на точността само с няколко кликвания. Добавят се геометричните точки върху облака и можем да се уверим дали са на правилната локация. При кликване на бутон Calculate се изпълнява анализ в вертикално отношение. Геовара, геодезическо и строително оборудване. Свържете с нас за демонстрация или повече информация.